Цуко-цуко цука с патерица, пъргавата катерица. Днес си има грижи, едвам-едвам се движи. В гипси е крачето цялото, навсякъде болия тялото. Тъй докара си горката, рано сутринта в тамата. Била тръгнала в зорите, да се скита из горите. Да събира сам самичка, 100 шишарчици в турбичка. Че да има да си хрупа, в катеричата хралупа. И едничка по едничка, катеричката добричка, събирала си из гората, 100 шишарчици в турбата. Била доста насъбрала, малко да почине спряла. Удобно клонче си намерила, пъргаво се покатерила. На турбата се подпряла и след мъничко заспала. Ала както сладко спяла, пъргавелка не разбрала, че допуснала е грешка с нейната турбичка тежка. Клона щупил се от раз и надолу в този час катеричката с турбата полетяла към земята. С гръм и трясък се стоварила, здравичката се ударила. Ей така се подредила пъргавелчицата мила. Сега ще куца, няма как, нали е с гипсиран крак. Скоро като се оправи и крачетата са здрави, пак на воля ще се скача от зорито чак до здрача.